Никога няма да забравя тръпката, когато бях долу вкъщи и казах на майка ми: ела да чуеш тази песен. И беше твоята песен. Беше забавен следобед и вечер край басейна и си спомням как пуснах твоята песен. В момента, в който излезе, тя ме попита откъде я знам и защо се чувствам сякаш съм част от нея. Чувствах се сякаш ти и аз сме едно цяло в твоята песен. Мислех, че поудявам, но беше истинско. Онази нощ беше вълшебна, красива и забавна. И какво се случи с течение на месеците и годините? Моето унищожение, за което вече знаеш. Прекарах тези 2 години и половина в университета по адски начин, който не бих пожелала на никого. Нещата, които ме нараняваха в теб, миналото бяха, че позволяваше на приятелите си да говорят лошо за мен. Дори не ме познаваше. И затова последния път, когато шофираше, ти спука гумата. Никога не позволявай на никого, дори на приятели или семейство, да говори лошо за нещо или някого, без първо да проучи и опознае човека. Това беше единствената ти грешка, която те накара да продължиш да правиш грешки. И в някои аспекти, но сега се справяш чудесно. Съсредоточи се върху себе си и върху това, което обичаш да бъдеш, и върху хората, които знаеш, че наистина те обичат. И отвърли всичко, което те измъчва и не те кара да се чувстваш добре. И да си призная, преди славата или звездността ти да станат по-силни, имаше мъже, които те лъгаха, дискриминираха бебета. С това си потваря, тази пази тваря, да и аз магически ги премахнах от живота ти. Забавно е, но е истина и ти го казвам, защото знам, че ми вярваш. За съжаление, с целия любовен триъгълник всички тези хора имат психическо апъртване, защото харесват твърде много неща едновременно и на всичкото отгоре имат много тайни. Ако бях наистина лош човек, щях да разкрия всичко, но няма да направя нищо от това, защото това е тяхната съвест и техните проблеми, а аз обичам и се грижа за всички. Пожелавайки им всичко най-добро във вселената, надявам се също да ги видя някой път в бъдеще, точно както те. Мога да ти пиша или да говоря с теб години наред, но се надявам да се видим в бъдеще. Пожелавам ти да продължаваш да ставаш все по-красива всеки ден, и финансите, мечтите и желанията ти да бъдат постигнати, изпълнени завинаги. Успех за всичките ти проекти. Целувки.